Аз правя анализ на това какво са смущаващите фактори в комуникациите. Има вътрешни и външни фактори на това и в Европа като цяло има проблем, че няма обща европейска сфера. И не е толкова лесно поради това да се комуникира за европейските проблеми и въпроси, когато няма една обща европейска сфера. В книгата си аз правя някои инструкции, някои препоръки за това как да се подобри комуникацията и да се спечелят сърцата на европейските граждани отново. А като казвате обща европейска сфера, какво имате предвид? Какво трябва да има вътре? Защо да нямаме обща европейска сфера? Ние сме близки по... Нямаме това, защото с 28 държави членки няма обща сфера, като например в Съединените американски щати има национална медийна екосистема, например, която в Европа не съществува. Нямаме нещо като New York Times, нямаме нещо като Washington Post или CNN. Имаме Euronews, което е доста по-малко, но те всъщност на различни езици правят предавания телевизионни, но не само медиите имат роля в създаването на общата сфера. Също така политиците, които има роля също така културата, образованието. В Европа много хора не знаят за това какво се случва всъщност в Брюксел. Именно по това трябва да се работи, за да се постигне по-ценна и продуктивна комуникация от страна на Европа. Кажете ми нещо за външните фактори, които пречат на комуникацията. Защото има външни сили, които са заинтересовани от това Европейския съюз да не е единен. Outside forces that are interested in divided Europe. Да, разбира се, финансовата криза е един от факторите големи 2008-2009. Финансовата криза, която всъщност бе понесена от европейските държави, която всъщност дойде от САЩ. Друг външен фактор е липсата на политическа поддръжка за европейския проект. Като пример бих дал политици, които от различни страни идват в Брюксел, вземат решения. Ако решението е добро, те се връщат в страната им и казват: вижте, аз работих, имах така много добри решения, в които аз бях част от тези решения. И ето това е добро за нашата държава. Когато решението обаче не е популярно, те казват, връщайки се в държавата си: това не е моя отговорност. Това е Европейския съюз, това е Брюксел. Не казват, не поемат отговорност, че те лично и тяхната страна е като част от Европейския съюз, те бяха част от вземането на това решение. Как се преодоляват тези трудности? Can we overcome these difficulties? Тези трудности, първо трябва да се създаде наистина обща европейска сфера. Второ, трябва политическа поддръжка да има за този проект. Трето, Европейският съюз трябва да проникне на локално ниво, за да комуникира не от Брюксел, а във всеки от регионите и във всеки една от страните, които съставляват Съюза. В техния език, на техния език, и използвайки местни примери.
за това какво е добро за хората от Европейския съюз. Централната комуникация от Брюксел не е продуктивна. Другото нещо, което трябва да се случи, е, че трябва да се прекрати с жаргона, политически. Това означава, че трябва да се комуникира на ясен, разбираем от всеки език, достъпен за хората. Има страшно много новини, свързани с липсата на лидерство в Европа, свързани с огромната бюрокрация на Брюксел. Свързани, например, с това, че в Брюксел се занимават само с глупости, а не с важните неща. Като, например, формата и размера на краставиците на пазара. Това от външни сили ли идва или е вътрешна съпротива някаква? Някои от нещата, които сега засегнахте, всъщност са вътрешни и други са външни. Нека да вземем, например, фалшивите новини, европейски митове и фалшиви новини. Различни са. Намираме тези в великобританската преса, в таблоидите, в Великобритания и един пример бихме казали митът за бананите. Как трябва да са оформени бананите. В Европейския съюз едва ли не се опитва да забрани според този мит бананите, които имат кривина, които са и всъщност това е илюстрирано комично и тази история беше много така успешна в Великобритания. Същата история в различни таблоиди прие различни форми от 1998 до 2008 година. Това е едно нещо. Това е външно, не е свързано с работата на Европейския съюз директно. Те могат да вземат решение или не, но се повлияват от великобританските списания и вестници, като Sun, Daily Mirror, и те оказват една опонентно присъствие срещу Брюксел винаги и грешките са на Ама Брюксел може да излезе и да каже, хей, това не е вярно. Ние се занимаваме с важни неща, които касаят вашето ежедневие. Те го казват, разбира се, и комисията има специален уебсайт, който казва какво е вярно и какво не е вярно. Мога да ви кажа този сайт, там се демитизират такива истории. В британските таблоиди имаше такава история за всичките че всички медицински коли трябва да са жълти цвят, но няма директива, която казва, че всички линейки в Великобритания трябва да са в жълт цвят. Много други такива митове съществуват. Вътрешни фактори, разбира се, бюрокрацията, това е проблем. Жаргонът, който използват, той не е разбираем. Трябва да се говори по-разбираемо, по-чисто. Другото са скандалите. Имаме такива, виждат се в Брюксел скандали през 1999-та. Сантер, комисия, който беше президент тогава на Европейската комисия. Цялата комисия всъщност подаде оставка заради вътрешен скандал на френският комисионер,
Кресо, който наел нейн приятел, свой заболекар всъщност към комисията е бил поканен. Други скандали, Volkswagen-овия дизелов скандал, който бе открит от Американската агенция за през 2015, но вече беше известен всъщност на Европейската комисия още през 2010 с дизеловите емисии става въпрос. Another thing that the citizens of the European don't like. Друго нещо, което европейските граждани не харесват, е, че комисионерите след края на техния мандат получават работа в много големи конгломерати междунационални. Баросо, например, Мануел Баросо, се превърна в член на Goldman Sachs, техен служител в момента, което създава погрешно впечатление към хората. Защо Баросо? С какво, нали, това е важно, че той се го наели сега от Goldman Sachs. Ето, че Goldman Sachs има ръка в Брюксел. Не казвам, че това е вярно, но така смята народа. Това е възприятието общо. Възприятието. А каква е ролята на медиите в целият този процес? What is the role of media in this whole process? Ролята на медиите е изключително важна. Аз направих допитване сред кореспонденти в Брюксел и съм попитал как медиите могат да помогнат за създаването на европейска обща публична сфера. Тук имам някои от техните реакции, моите кореспонденти от Брюксел, и е интересно да се разбере какво те смятат. Казват, че как може медиите да допринесат за общата сфера, да обясняват гледищата на други европейски страни, не само на комисията, да предоставят различни гледища от цяла Европа, като правят журналистически анализи и репортажи, честни, непосредствени, да показват, че Европейския съюз е важен заради това, което прави, и it is not accountable for what they do and what they don't do, because да, не само нещата, които правят, а и нещата, които не правят. It's the European Union, but some things the European Union is responsible for some things. Понякога те са отговорни, а за други неща не носят отговорност, а всъщност местното правителство носи тази отговорност. И медиите имат важната роля да разграничават отговорността на Европейския съюз от този на всяка една страна членка. И те казват, че чрез транснационална сътрудничество и кооперация и чрез съсредоточаването върху неща като европейски избори, и също така чрез идентифицирането на важни фундаментални въпроси и дебати по тези теми. А каква е ролята на пиара в цялата работа? What about PR then, as opposed to media? PR and media, well, PR can help media. PR може да могат да си помагат една на друга, медиите и пиара. Може ли да помогне пиара на Брюксел? Help Brussels in any way, do you think? I think that there is мисля, че има нужда от професионалисти в Брюксел по отношение на комуникациите, но не непременно само пиар хора, а също така журналисти, писатели, хора, които идват от
агенции за пиар, стратегия и комуникации, най-различни специалисти, те могат да помогнат. Европейския съюз има нуждата от повече професионалисти от частния сектор, които да се прехвърлят към публичния сектор и да допринесат със своите